Добро утро, машинки! Отново сме заедно и отново ще се раздвижваме. Днес ще използвам и гирички, за да не са ми празни ръцете и да не се чуя какво да правя с тях. Ще редувам няколко упражнения. Първо ще правя едни ножички, като малко по-силно упражнение и ще разпускам с гиричките, за да се почивам за следващата серия. Какво ще правя? 8 ножички. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 и 8 атаки с ръцете. Ляв, десен е комбинацията. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Отново 8 ножички. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Вече дясната ръка е напред. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Отново 8 ножички. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Пак се изправяме. 1, 2, 3. Десния крак е напред. 1, 2, 3. Левия. 1, 2, 3. Сменям. 1, 2, 3. Сменям. 3. Сменям. 3. Сменям. И последно. 1, 2, 3. Сменям отново гарда. Това е нещо базово. Може да се добавите и повече серии, и повече повторения, изцяло по ваше усмотрение и това дали искате да се натоварите повече или по-малко. Но това, което направихме, е идеално. Това е машинки. Живи и здрави. Ще се видим утре. Чао!